още малко имам много развинтено въображение и всъщност много исках да танцувам и да стана балерина, обаче бях малко пълничка и към мене не се подходи сериозно. И всъщност, понеже съм много чувствителна, винаги са ме привличали всякакви видове изкуство, но особено цирка, рисуване, музика много ги харесва. И в училище имах много интересен учител по рисуване, който много ме забавляваше, много ми беше интересно какви неща прави на дъската. И също така имаше едно момиче, една моя приятелка, която много хубаво рисуваше портрети. И така, след като 7-ми клас се бях записала в подготвителен клас за да уча английски, понеже много исках да науча английски. В крайна сметка родителите ме послушаха и ме насочиха и кандидатствах с рисуване. Така, значи малко по-късно съм се ориентирала към рисуването. И почнах да ходя на уроци и тръгнах в такова училище, в което имаш повече часове по рисуване. Като най-малка рисувах къщички, разбира се, кръвчета и цветенци, птички. После като по-голяма, когато вече исках да се уча да рисувам, много се опитвах портрети да рисувам. Но то не беше толкова, не ми се удаваше толкова лесно. Даже учителя по рисуване така разбираше какво съм нарисувала, особено като някоя по-известна личност. Но по някакъв негов си начин, примерно, ако съм рисувала Джон Ленън, разбираше по очилата или някакви такива неща. Човек просто имаше въображение. Той беше карикатурист. Всъщност Иван Кутузов се нарича. Надявам се да жив и здрав. В тинейджърска възраст, тогава като почнах активно да рисувам, просто слушах най-различни музики, такива тинейджърските интереси и се опитвах да правя портрети на разни музиканти. Просто като почнах в училище да ходя, вече да рисувам, имаше други задачи и повече се правеше това, което в училище изискват. Даже се пробвах в академията, но не се получи. Аз не бях много амбицирана всъщност, не знаех много добре какво искам. В същото време исках да уча филмова и телевизионна режисура. И отидох това да уча. Тръгнах в друга посока, тогава видях за първи път танци с огън, исках да се науча, започнах да се уча. Имаше много малко хора в България, които жонглират или въртат, или както там се нарича, или танцуват с огън. Разбира се, ние се запознахме, започнахме да се срещаме, да практикуваме заедно. Също така доста често пътувах и до Гърция, защото ми беше много интересно, имах приятели там. И всъщност учех, рисувах по-малко по това време, но все пак май повече снимах, когато учих режисура, повече с фотоапарата боравех и по-малко рисувах, но пак има и картинки оттам по това време. След като се запалих танците с огън, имаше един период много активен, много красив и много романтичен, който се събирахме в Борисова градина всяка сряда. И то си беше станало като традиция. Най-вълнуващото беше в цялата работа, че всъщност се събираше контингент от 20 до 200 човека всяка сряда в 7 вечерта, без ние да имаме срещи, без да се познаваме, като се събираха гайдари, хора, които водеха хора и всички хора, които танцуваха с огън. И това примерно е било, не съм много сигурна за годината, но може би 2004, между 2003 и 2005 година. 2005. И тези събирания бяха толкова красиви, някакси такава енергия, такъв дух носиха, бяха много специални. Мен лично това тогава много ме зареждаше, все пак аз съм била в някаква възраст 25, примерно. И то човек, все пак всяка възраст има различен дух. Но беше много красиво като преживяване. Също тогава започнах и професионално с това да се занимавам, като имаше една трупа по това време, която се наричаше Нария Инри Магария. Тоест, преведено Пръстена на силата, или как беше от Нибелунгите, от Толкин, който е наказан за това, че направил Магария. Това беше името на групата. И всъщност тази група беше започната от една мексиканка флейтистка, която се наричаше Аура и учеше по това време в България. Тя се занимаваше и с танци с огън. Всъщност обаче Аура си тръгна по нейн път, останаха други хора,
които част от тях и до ден днешен се занимават с танци с огън и вид такава дейност, театрална или танцова. И всъщност аз няколко години съвсем професионално с тази трупа се занимавах и това си работех. Ходихме на такива събития, ивенти, така, нали, ивенти ги наричаме напоследък, на които ние правихме шоуто с огън. По принцип в България е доста трудно като артист в каквато и да е форма да живееш, дори да си артист в театър. Така че мисля, че на всички е ясно каква е ситуацията с културната, не знам как да го нарека, с културния живот в България за самите артисти и хората в тази сфера. Така че аз не казвам, че е лесно. Проблемите какви са? Ами проблема е логистика. Примерно, ако има участие в друг град, човек първо пътува много, което в началото е забавно, в един момент става страшно изморително. Защото за някакво кратко участие понякога пътуваш 2 дни. Всъщност, с какво се сблъсква човек, когато работи такава работа? Че трябва да се нагоди с колегите си, с които доста често, нали, е заедно и, нали, извършва нещо. Тоест, това е колективна работа. Другото, да, много ми е забавно, когато хората отстрани гледат и казват: "О, това е много ефектно", нали, и всъщност си мислят, че няма никакъв риск за самия човек, който го прави. Всъщност има риск понякога, нали, никога не знаеш какво може да ти се случи. Нали, въпреки че когато човек все пак е трениран и знае какво прави, рискът е минимален, но се случва да ти капне гориво под дрехата, примерно, и когато си забършеш без да искаш, но то понякога става, нали, разбира се, не е заради погрешно движение или нещо, може да се запалиш. Всъщност, нали, човек все пак винаги гледа да обезопаси по някакъв начин, така че риск е малък, но риск винаги има, това е рискована работа. Мене винаги ми е било, много ме е привличало огън, когато наистина видях за първи път такива танци с огън, направо се влюбих, наистина. И, нали, жонгльори и въобще такава трупа, която пътуваше, просто толкова беше силна енергията на тези хора, че то беше като в сън. Те, когато си тръгнаха, то, нали, някакъв сън остана в пространството и до ден днешен просто аз наистина много обичам цирка, жонгльорите, танците и въобще, нали, тези изпълнителните изкуства. Много ми харесват, много ги обичам. Направих една серия с дигитални такива творби, на които снимах танцори с огън или хора, които бълват огън и ги преработих на Photoshop. Има една такава серия. Но специално в рисуването не ми е оставил някакъв отпечатък. 4 години се занимавах, сега от 2 години пак се занимавам, нали, като не ми е основна работа или нещо такова, по-скоро се включвам в една трупа и си взаимодействаме. И сега от 2 години пак, 2-3, така се включвам, като имам възможност, като те имат нужда от мене. По-скоро за да съм с тях и да си взаимодействам, отколкото като работа. Не. Аз съм такъв човек, че почва да прави нещо, после нещо друго го, нали, му дръпва вниманието и аз много така си разпилявам вниманието, много обичам да се занимавам с много неща. И също той в творчеството ми, нали, си личи, защото аз не съм концентрирана в една техника или в една тема. Ами, нали, нали, просто се хвърлям от едно нещо на друго, от една материя на друга. И всъщност какво? Ами аз ходих до Испания, пак за да се уча и да се занимавам малко с театър. Ходих само за 6 месеца, за съжаление. Но аз обичам да сменям, нали, има различни типове хора, има такива, които обичат на една работа да си седат, примерно, ако може, за винаги. Мен много бързо всичко ми омръзва. И какво ме накара? Ми просто имах нужда от промяна. И всъщност, когато се уморих от Огньовете 2005-та, тогава отидох да работя като монтажист. Работих като монтажист. Исках да замина за чужбина, да видя как е живота. Заминах. После се върнах, пак малко поработих като монтажист. После си гледах детето и повече рисувах, защото наистина изпитвах огромна потребност да рисувам. И във всяка свободна минута, нали, която имах, всеки миг, който може да дойде, рисувах. Наистина имах огромна потребност да рисувам и в момента рисувам и съм супер щастлива, нали, че мога да го отделям това време и тази енергия да рисувам.
И в същото време, нали, с театъра, когато се виждам, за мен е една уникална магия, защото не само това, което правиме, носи един прекрасен дух, който много ме зарежда. В същото време самите хора, с които си взаимодействам, самата трупа, всеки един е много ярка индивидуалност, има уникален житейски път, се занимава с нещо много интересно или е професионалист в някаква сфера, която е много интересна, друга. Нали, не е танци с огън или ходене на кутири. И в същото време за мен е много ценно дори самото общуване с тези хора, нали, не самия акт на работа толкова, колкото това да сме заедно, мен много добре ми действа и съм много щастлива, че ми се случва. Рисувам природа, нали, много обичам природа да рисувам пейзажи, цветенца, пеперутки, птиченца. Нали, може би звучи така малко тривиално, мен много добре ми действа, почивам си. Рисувам си мандалки, нали, мандали много обичам да си рисувам. Не някакви супер геометрични или нали, с някаква идея да са перфектни, просто ги рисувам. Ми доставя страшно удоволствие и си почивам като ги рисувам. Нали, не с някаква цел да бъдат красиви или... Като рисувам мандали, аз се надявам, че ги зареждам позитивно, но в никакъв случай не им пеем мантри или не ги зареждам енергийно, както се казва, съзнателно. Аз все пак се надявам, че на някакво подсъзнателно ниво те се зареждат. Когато рисувам мандали, аз си пускам някаква приятна, успокояваща музика. Гледам да съм в хубаво настроение, тъй като то така или иначе е невъзможно, нали, нещо да не си наред и да рисуваш, смисъл. И специално мандалките, които все пак искат да се развият и са симетрични, са много магични. Ами аз на камъни основно ги рисувам и на тениски. Така отзиви много не съм имала, но всички хора, които познавам и са си купили от мен или съм им подарила дрежки или блузки с мандали, си взимат или за близки, или за деца, или си поръчват, или... Тоест те са доволни по някакъв начин, са усетили нещо хубаво. Също така и с камъните имах такъв случай. Един човек много, нали, си хареса камъка, който си взел от мен. И се върна да вземе за подарък друг камък, което мен така много ми стана приятно, нали, все пак, че... Тоест, все пак, нали, хората са усетили нещо, което им е харесало, иначе не седа да ги зареждам, нали, как да кажа, не медитирам върху това, но все пак аз мисля, че самия акт на рисуване, той е един вид медитация. И така, че един вид те са заредени, аз ги зареждам. И се надявам все пак да са, нали, на всеки човек значи, щом го направят щастлив, за мен е... Нали, ако някой си е харесал някакъв предмет, или т.е. картина, или камък, или дреха и си е купил, т.е. той е усетил нещо позитивно и затова си е купил, за да му донесе нещо хубаво. Успявам да продавам, бих искала повече да продавам, бих искала повече изложби да правя, но тъй като сама се менажирам и, нали, сама си организирам всичко, ми е малко по-трудно да се разделя на 10 и да хода да се представям, да организирам изложби, в същото време да продавам, нали, тъй като търси на друг пазар, не само на българския да продавам. Все пак и ги снимам тия неща и ги описвам. То всяко едно нещо, дори много малко, отнема от времето. А и тъй като съм и майка на едно детенце, което е първи клас, нали, моето си детенце, това също и да си майка, нали, аз все пак искам и да съм пълноценна майка, това също иска своето време и действие. Всъщност нямам някакъв план, по който да рисувам. Каквото ми е, наистина каквото почувствам в един ден
Или ако имам някаква идея, имам време, веднага гледам да почна. Просто понякога се получава, нали, да почна да правя макове и да кажа, добре, сега ще направя една серия с макове или пейзажи. Всъщност различно. Един път рисувам серия от неща, но много по-често правя различни размери, различни картини, без много да мисля как ще ги обобща. Всъщност мисля, че това е някаква следващ етап от вече развитието ми като художник. Вече да помисли и за размера, и да помисли за концепцията, и да спра с този хаос, нали, до сега, който... То всъщност не е точно хаос, но, нали, от това да сменям непрекъснато това, което правя. Надявам се това, че е следващата стъпка. На мене ми е малко трудно с галериите, тъй като аз може би малко се смущавам да ходя да обикалям и да се представям. Но в общи линии още малко лаично подхождам към това да се менажирам. Повече се опитвам в онлайн пространството да... Просто този личния контакт с хората, директен, лице в лице, ми е малко ме обременява в интерес на истината, както и в България не се чувствам много свободна в интерес на истината. Все едно има някаква преграда между мене и повечето хора, които... То може би от мене си идва най-вероятно. Всъщност една от изложбите, която направих преди няколко години, аз сама си наех пространство и с помощта на няколко човека по-близки приятели даже ние го декорирахме в амбалажна хартия. Цялото то беше много голямо. Наистина, беше само един месец и всъщност аз сама си бях куратор на изложбата. Тази година направих изложба с акварели. Аз много си мечтаях от известно време да се пробвам с акварели. Човек, с който говорих за изложба, много ме насърчи, каза давай. Даже каза, няма проблеми за размерите, рисувай, отпусни се, не се притеснявай, че не си рисувала с акварели преди. И всъщност аз наистина не помислих за размерите. Но в крайна сметка пък се отпуснах и беше много мотивиращо, нали, някой да каже, давай, нищо, че не си правила това. Нали, ще го направим, ще направим тази изложба. И бях много щастлива, тъй като на откриването дойдоха толкова много хора. За мен беше най-хубавото откриване, което до сега съм имала. И то хора, които, нали, дори приятели, които живеят в чужбина и бях по стечение на обстоятелствата тук. Добре мина, така много ме зареди, като събитие беше прекрасно. И всъщност, не знам, аз правя по една изложба на година. За сега, за съжаление, още не съм успяла по две, колкото и да искам. Но много ми харесва да си правя самостоятелни изложби и сама да си ги организирам и даже ако мога на място, което аз сама си избера, даже аз не държа това да е галерия. На мен ми се струва прекрасно, защото всъщност, да, аз разбирам, че това са някакви определени среди, нали, галериите имат своето значение, разбира се, даже доста важно. Но на мен не ми харесва да се съобразявам винаги с някакви определени правила и норми и с изискванията на някакви други хора, ами се иска да съм си свободна. Определено има картини, които толкова много си харесвам, че си ги оставям за себе си, не че не ги показвам. Ами тези, които много обичам и много си ги харесвам, си ги оставям за мен. Не показвам ги, но си ги оставям за себе си. На последната изложба хората им харесаха нещата, казаха, че са много нежни, много красиви. Всъщност доста се зарадваха. Харесаха им нещата, наистина. И как ме познават хората? Хората ме познават и като художник, и като с огньовете, като артист с огньове. Искам и си там малко да се поразви в други насоки, повече като жонгльорството и жонгльорството с контактна топка. Надявам се
да стигна и до там сега, защото наистина с много неща едновременно не мога да се занимавам. Вече просто гледам да се фокусирам върху едно и него да си го развивам. Лесно няма. Лесно няма като цяло. Ами аз много си мечтая да си купувам картини. За сега обаче нямам възможност да си купувам картини. Иначе изкуство си купувам като по-приложно, нали, керамика или някакви декоративни предмети, които някой е направил, хендмейд, нали, може шалче или някаква дрежка рисувана. Всъщност ми е голяма мечта да имам възможност да си купувам картини от други автори и най-вече да имам къде да си ги съхранявам, тъй като в момента нямам чак такава голяма къща, нали, където в момента моите си картини си ги ползвам за декорация вкъщи. Аз не мисля, че артистизма или артистичността, не считам, че артистичността е наследствена. Интересно е, да, има цели генерации художници или актьори. Според мен това е средата, в която човек е роден и в която живее и се развива. Но ако човек много иска и нещо го дърпа, може да стане какъвто си пожелае. Тъжното е, че нали, в обществото и по начина, по който специално ние живеем, не знам за другите държави, артистичността в децата много често се натиска и не се оставя да се развие, не се обръща внимание. Но това е много често, защото родителите са прекалено заети, защото в училище трябва да се занимава с други неща. Не всеки има възможност да обръща внимание. Според мен всеки човек е артистичен и може би не всеки, но във всеки го има това нещо. Ако има някаква потребност и възможност, тя би се развила. И в повечето картини преди оставях човек сам да си намери това, което е вътре. Сега повече наблягам това да са по-изчистени, по-декоративни, да носят хубава енергия и да им е приятно на хората, които ги гледат. Така че то може би пак един вид послание, да им стане хубаво на душичката. За мен най-хубавото е хората сами да откриват в картините нещо за себе си, а не някой да им го показва задължително. Поне при мен е така, да. Бих искала хората сами да почувстват картината и сами да открият в нея посланието за себе си.